Кое е по-добрият вариант? Един голям имот за инвестиция или два малки? Аз бих се спрял на двата малки апартамента. Бих се спрял от гледна точка на това, че двата малки апартамента са по-ликвидни. В един момент, ако изпаднете в някакво финансово затруднение, никой не е застрахован, то много по-лесно може да продадете един от тях и да си решите проблема, ако се налага пък и двата. Докато ако е големия имот, там нямате избор. Не може да го продадете на части, трябва да го продадете целия. Другия плюс да закупите два имота е това, че паричният поток в пълния си обем от тях много по-рядко може да спре. Да речем, че имате празен период, да, в повечето случаи ще бъде само на един от двата имота. Докато един голям имот, то тогава паричният поток от него спира напълно, когато е празен. Какъв е плюсът пък на това да имате само един имот? Много хора купуват инвестиционен имот, който го разглеждат като инвестиция в бъдещето, но евентуално на някакъв етап може и децата да дойдат да живеят в него. То тогава това е по-добрият вариант. Ако искате да съвместите инвестиция с някакво бъдеще ползване на апартамента, тогава бих заложил на големия имот. Поздрави и хубав ден!